Държавното лично отборно първенство по самбо за кадети и кадетки се проведе в тренировъчната зала на Арена Армеец. Ралета Костин спечели сребърен медал в категория до 70 кг. Имах 3 срещи, 2 бих и една паднах на финала. Загубих на момиче Боряна Борисова от Видин. Доволен съм от представенето си. Мисля, че това беше основното, което мога да направя. Доволен съм от представенето си. И за напред ще се старая да е по-добре. Мария Златанова завърши с бронзов медал при състезателките до 65. Честно казвам, не съм доволна, понеже играх 3 срещи. Първата паднах, за съжаление, само с една точка. Следващите 2 бих. Може би можеше да стигна до финал, но спана в по-тежката група. Красимира Велева заслужи бронзов медал в категория до 52 кг. Бях добре подготвена, обаче можех и още повече да се представя по-добре и друг медал да взема и така. Повлия ли жребия до някъде и познаваш ли съперничките си? Ами всъщност някой не ги познавах и може би хванах по-лека група. Бронзов медал на шампионата спечели Женя Григорова при кадетките до 41 кг. Съдийско ощетяване на Дарина Стойчева и липса на късмет при жребия за Стела Димитрова са попречили за по-добро представяне, сподели треньорът Христо Лазаров. Старозагорският клуб е трети при кадетките след селекциите на Сливен и ЦСКА София.